Последна грешка. Войната във Виетнам отдавна е свършила, но не всички американци са се завърнали у дома. Някъде из джунглите група американски военнопленници все още живеят в бамбукови клетки и се хранят с остатъците от храната за кучетата. Малък отряд войници са изпратени с опасната задача да преминат границата и да спасят затворниците. Води ги майор Стрейкър, в ролята Ричард Нортън. Преди години той самият е успял да се измъкне от същия този лагер, но приятелите му са останали там. Задачата му няма да е лесна. Очакват ги засади, мини полета, предателство, но и много смелост, героизъм и човечност. Единственото, което може да ги спре, е смъртта. Последна грешка. Разпространява тандем видео.